Ако Божият народ не се изгражда според това, което Бог казва, много бързи неща можеха да се променят, ако ние се изграждаме спрямо това, което Той казва. Не спрямо това, което ние виждаме. Да виждаш Бог по начин, който Той иска, е различно на това да искаш да виждаш Бог. Да изграждаш себе си по начин, който Бог иска, е различно от това да имаш разбиране, чувства, емоции, желание да изграждаш себе си. Много различно. С други думи, ако ние бързахме да бъдем изградени спрямо това, което Бог ни казва да се изграждаме, много бързи неща и промени трябваше да се случат в живота. Днеска прочетох няколко стиха, и то много, които говори какво виждаш. На Амос казва какво виждаш. На Еремия казва какво виждаш. На Захария казва какво виждаш. На много места. Хората са виждали проблеми и Бог е нанасял проблемността. Но има хора, които са виждали благословени неща и Бог е нанасял благословени. И днес не напразно Бог ми каза отначало още. Аз виждам града и казвам, този град трябва да бъде спасен, но не го виждам още. Но когато влезнах в Неговото присъствие, нека да кажа, Неговото присъствие ми помага да виждам като Него. Той не само ме насърчава, както някои пастори, но Той ми дава да разбира неща. Нека да отворим Еремия 1 глава. Ако ти се изграждаш това, което Бог казва, много бързи неща можеше да се променят. Еремия 1 глава 11 стих и 12. Нека да кажа това, за което е много важно. Ние като църква, изграждайки себе си, не трябва да изградим себе си на това, което мислим, че е право. Мислим, че е правилно, нали? Да изграждаш живота си. Според това, което Исус вижда за теб. Пак идвам до това положение, че ние трябва да знаем Неговата воля каква е за мен. Хората си правят някакъв списък, какво трябва да се променя, как трябва да се променя, какво трябва да направя и така, че да бъда изграден. Не, ти трябва да се изграждаш спрямо това, което Исус вижда за теб. Мисля, че ще ме разбереш. И казва, пред това Господното Слово дойде към мен и рече, какво виждаш, Еремия? Еремия виждам, той каза, аз виждам бадемова пръчка. А названието на бадема еврейски значи бърза пръчка, която иска да цъфти. Защо Бог използва очите на вярващия? Има ли вяра в моите очи? Разбира се, че в много аспекти от живота ни, нашите очи са ни излъгали. Когато виждаш проблемът, когато виждаш не промяната на това, което Бог иска да направи с теб, когато виждаш неуспеха, когато виждаш тези неща се разрушават около твоя дом, аз си толкова добра християнка и си толкова помазан човек, но нищо не се случва, веднага в живота ти окото ти е светило, казва Библията. Окото ти е начин да възприемаш вяра. Хората виждат чудеса и някои се насърчават и те получават изцеление. Слепият може да не вижда, но той чува. И това възпроизвежда вяра. Но искам тази сутрин да използвам начинът на Бог как работи в нас. И да използвам да ти кажа в случая начинът на Сатана, как се възползва в случаят от нашите очи. Всичко това, което се случва при Еремия, Бог дойде при него с една единствена цел. Той може да го направи както той иска. Той винаги иска да използва теб.
Той винаги иска да използва мой живот. Той винаги иска да използва нашия живот за този град. Да използва твой живот за твоето семейство. Да използва твоето желание, твоят призив за това, което трябва да се промени в твоя дом. Или, ако щеш, в твоята нация. И Бог в случая идва при него, му казва какво трябва да направи той. Бог винаги ти показва неща, какво той ще направи. Но Сатана винаги ти показва неща, за които той има желание също да прави. Разрухата, която ние виждаме, не винаги означава, че това ще продължи да се случи. И в случай Еремия виждаше тези неща. Еремия гледаше града си по различен начин. Еремия виждаше хората по различен начин. Еремия плачеше за народа по различен начин. Еремия съжаляваше народа по различен начин. Но Еремия беше човек, който постеше, молише и издигаше глас пред Бога всеки ден. И най-накрая Бог дойде пред него и го пита: абе, трябва да ти кажа, да те питам нещо. Ти как виждаш нещата? Какво виждаш сега, докато ти се молиш? Както аз видях сутринта цветовете. Ами виждам цвят. Какво е това? Моето присъствие. Ау! Какво виждаш, Еремия? Една пръчка бадемова. Каква е тази пръчка? Означава една пръчка, която иска бързо да цъфти. Или дърво, който бързо трябва да процъфти, да дава плод. Трябва да ти кажа нещо. Ако някой от вас си мисли, че Бог има време и Той не иска сега да бъдеш помазан, не иска сега да бъдеш благословен, успешен, не иска сега да бъдеш изцелен, това място не е за теб. Ти си невярващ човек. Ти трябва да знаеш, че Исус Христос от Назарет бърза да изпълни Словото си за теб. Той бърза да те изцели. Той бърза да те благослови. Той бърза да промени думата ти. Той бърза да промени този град. Не е когато Той иска. Той вече пожела и Той хвърли огън. Разбирате ли това, което проповядвам тази сутрин? И Бог дойде при Еремия и каза: какво виждаш? Използвайки очите на Еремия, му показва в какво трябва да вярва. Как Бог използва твоите очи? Как Бог използва твоето виждане? Как Бог използва твоето виждане за твой дом? Как Бог използва в случай на това, което преминаваш? Какво виждат очите ти? Разруха или успех? Трябва да ви кажа, аз мисля, че в по-голямата част като християни, ние мислим, че вече това се е разрушило и няма да се промени. Тогава Господ му рече: право си видял. Искам да ти кажа нещо. Каквото виждаш, това ще се случи. Каквото виждаш в тялото ти, това ще се случи с теб. Не казва ли Библията, че Бог вижда по различен начин от нас? Амин? Но не казва ли, че Библията не казва ли, че ние трябва да променим какво? Виждането си. Не казва ли Бог, че ние трябва да виждаме като Него, да говорим като Него? Не казва ли Бог, че ние трябва да бързам да изпълним Неговата воля? Не казва ли Библията, че Бог в много места казва: аз бързам и трябва да го направя? Само за 3 години и половина Бог умря на кръста. Само за 3 години. Не е живял. Тоест, за 30 години. Не е живял 100 години или 200 години, за да направи нещо успешно в живота си. Само за 30 годишна възраст. Той изпълни призива си и умря за целия свят. И това, което искам да кажа тази сутрин. Еремия, Бог използва в случай очите му, за да въведе ред в сърцето му, за да вярва в това, което Бог ще направи чрез него. Тогава Господ му рече: право си видял. Какво виждаш ти? Имаш въпрос тази сутрин. Бог ти казва сега, Бог ти казва тези неща, които каза на Еремия. Какво виждаш, Иско? Какво виждаш, Ани? Какво виждаш, Тантуш? Какво гледаш ти? Какво виждаш? Как виждаш града си? Ами семейството си? Ами призванието си? Как виждаш църквата си? В какво виждаш себе си? Ами не знам, много е шарено.
Бог иска да използва вярата на моите очи. Кажи го с мен. Бог иска да използва вярата на моите очи. Може ли очите ми да вярват? Питах Бог сутринта, ма как ще говоря за очите на вярата? Може ли очите ми да вярват? Какво виждаш, Еремия? Видях това. Право сте виждал. И Господ му рече, право сте видял, защото аз бързам да изпълня Словото си. Чуйте 13 стих. Втори път дойде. Когато имаш проблеми с нещо и Бог ти казва някакви неща, Той го повтаря веднага. Сутринта ми пита, преди да се моля, питаме, как виждаш града? Аз замълчах. Вътре в себе си му казах, на небо чукар. Но когато влезнах в неговия цвят, излезнах от неговото присъствие, видях различен град. Амин. Стефан, пусти това, бе. Стефан, изключи музиката. Добре, Господа ни благославя. Колко е хубаво просто да бъдем в Неговото присъствие и да се насладим на това, което Бог казва. 13 стих се казва нещо много важно. И втори път дойде Господното Слово към мене и рече, какво виждаш? И виждам котел, който възвира и идва лицето му от север. И чуйте ме сега. Има две неща. Един път Бог му показва пръчка, която бърза цъфти, за да благославя народа, а другия път показва на Еремия във видение какво ще се случи с нечестивите хора. Ние винаги трябва да схванем картината, която идва от Бога. Тук ли си? Има ли картина така от Бога, която казва Бог в живота ти? Ако ти правиш това, има една картина, която се нарича отделен за винаги. Показва ли ти Бог такива картини? Това не е Сатана. Тук ли си? Сатана няма да ти покаже ада. Не знам дали разбираш това. Сатана няма да ти покаже ада. Сатана няма да ти говори за ада. Сатана няма да ти говори за вечно отделение от Бога. Това означава, Бог ти показва картина. Не дай да бягаш, други думи. Винаги Бог използва очите на моята вяра. Бог иска да използва моите очи на моята вяра. Бог по този начин, единствен начин да ти помогне да виждаш добрите неща на Неговото присъствие. Но в случай, ние можем да виждаме и злите неща, какво ще се случи в бъдеще. Защо? За да предпазваме себе си. За да предпазим Божия народ. За да пророкуваме в църквата, че идва време, когато ние ще трябва да преживеем това или нещо подобно на това страшно бедствие. Бог ти помага да виждаш добри неща, защото Той бърза да изпълни Словото си. Нека да отворим Захария 4 глава. Нека видим как Бог говори на Захария. Захария 4 глава от 2 стих. Четвърта глава, 2 стих. Може би до 7 ще почетем. И рече ми, що виждаш? Следващия пророк. И той казва, погледнах и ето светилник, цял от злато, с чаша отгоре му, с 7 светила на него, с 7 цеви на 7 светилника, които са върху му. И края на него 2 маслинени дървета, едно от дясно на чашата, едно от лявото, на до чашата от ляво. И проговориха, та рекох на ангела, който говореше с мен, като казвах, какви са те, господарю мой? И ангелът, който говореше с мен, отговори ми, рече, не знаеш какви са те.
И рекох, Захария казва на ангела, не знае, господари му. Тогава отговаряйки, говорейки ми, той каза, ето Господното слово към Зоробабела, което казва, не чрез сила, не чрез мощ, но чрез духа ми, казва Господ. Какво иска да покаже това на Захария? Да покаже, да вижда Святия Дух, силата му, присъствието му, могъществото му. Какво иска да покаже Святия Дух или Бог с присъствието си в теб, в твоите очи да виждаш това? Неговата сила. Бог използва случая и очите ни. Той ни показва картини, за да може да разберем силата му, как действа, как работи и как бързо трябва да изпълни това. И аз се чудя, защо директно не може да дойде при Захария да му казва, не чрез сила, не чрез духа. Той му казва, виждаш ли това, виждаш ли чашата, виждаш ли маслиното дърво, виждаш ли това. И той казва, да, виждам, бе. Ама ти си Захария, ти си пророк, ти трябва да знаеш какво означава това. Това му задава въпрос с ангела. Ти не знаеш ли? Не знаеш и разбираш. И защото той трябваше да разбере символите. Помазанието, чашата, присъствените хляба. Всичко това, което Бог показва. И много често. Бог използва Словото си в картина в нашия ум. Ние го виждаме. Обаче някой трябва да му повярва. Някой трябва да знае, че Бог бърза да изпълни сърцето му с това Слово и той да живее чрез него. Амин. В случая, когато ти виждаш Святия Дух, очистваш се, променяш се. И той даде откровение на Захария заради Зоробабел. Знаете кой беше той човек, който започна да изгради Божия храм? И той каза, кажи му сега, той е почнал основите с ръцете си, но той ще построи тази църква или този дом чрез силата на Святия Дух. Толкова материални неща Бог ни показва, за да подсети моя живот, че има нещо духовно, което ще се случи с мен. Разбирате ли? Толкова материализъм Бог може да покаже в нашите очи, за да може да оприличи живота ни към нещо, което Бог иска да направи с нас. Бог използва очите на църквата. Искам да чуеш това. За сегашно време и за бъдеще време. Кой беше този човек? В случая Йоан Кръстител. Каквото виждаш, това напиши. И казва, той написа бъдеще, той написа и сегашно време, и в бъдеще време какво ще се случи. Има хора, които виждат и това е много, много страшно. Моля ти се, чуй го и го запомни от мен, не го забравяй. Сутринта го чух от Святия Дух. Много хора виждат съчица в окото на брат си. Не съм ли прав? Нека да кажа, защо това се случва, Аню? Ами защото всички онези, които виждат съчки, те имат гредя. Разбирате ли това? Всички онези, които се опитват да променят някой, да не им харесва нещо, всички онези, които казват, брат, имаш съчета в окото ти, дай да я изкарам, казва Исус обратно. Той има греда. Винаги хора, които са изпълнени в очите с греди, не им харесва тези, които са с съчета. В случай, какво виждаш ти в брат си, в сестра си, в тази църква, в пастора си? Ако нямаш греда, ти никога няма да гледаш съчицата. Това го запомни от мен. Съчица с съчица не се вади. Никога няма да имаш това отношение към някого и да виждаш живота му по различен начин от твоя. Обаче всички онези, които носим гради, винаги търсим съчицата. Проблемът. Къде е проблема? Защо това се случва? И Бог ми каза, виждаш ли? Съчицата не е проблем. Амин. Проблемът е гредичката. Съчицата не е проблем. Оставете съчицата, аз да се справя с нея. Ти извади гредата от твоето око. Това казва Исус. Той ни каза, гредата ще извади съчицата. Не.
Казва, ти извади окото ти. От окото ти. Какво? Гредата, която пречи да гледаш, да виждаш по-реални неща от живота си. Гледай с добро око във всичко в живота си. Амин. Нека да дам един стих от Откровение 3.18. Откровение 3.18. Внимавайте на този стих. То аз те съветвам да купиш от мене злато, пречистено с огън, за да обогатиш себе си, и бели дрехи, за да се облечеш, та да не се яви срамотата на твоята голота. И хайде сега чуйте това. Запитая и калории, т.е. михлем, за да помажиш какво? Какво да виждаш? За да помажиш очите си, така че да виждаш. Я ми дай 17 стих, Стефани. Понеже казваш, богат съм, забогатях, нямам нужда от нищо, а ти знаеш, че ти си окаян, нещастен, сиромах, сляп и гол. Ела при мен, вземи намажи очичките си, да можеш да виждаш неща, които се случват в твоя живот. Защото слепият вижда на себе си, имам пари, добре съм с Бога. Имам живот, добре съм с Бога. Той казва, не е вярно. Когато не виждаш мен като център на живот, когато не виждаш мен като изобилие на твоя живот, ти си гол, окаян, нещастен и толкова си грешен. В Исаия 42:19 се казва, кой е сляп, ако не служителят ми? Или глух, както посланника ми, когото аз изпращам. Втори път казва в този стих, кой е сляп, както преданият на Бога, този, който се предал на Бога. И сляп като служителят Господен. Слепи. Стих 20 казва така, ти гледаш много неща, но не наблюдаваш. И неговите ушите му са отворени, но той не чува. Да ви кажа една силна среда в това, което много християни живеят. Ако си глух, няма проблем. Това го запомнете от мен. По-важно е да виждаш. Тук ли си? За мен по-важно е аз да бъда глух, но да виждам. Защото ако в следващия момент, ако аз съм сляп, но чувам, това не е добре. Слепият никой няма да разбере красотата на природата. Слепият никой няма да разбере същината на това, което е и което се случва тук на земята. Слепият никой няма да вижда красивата си булка, облечена с бяла одежда. Слепият никога. Той ще чуи гласа й, но няма да познае лицето й. Разбирате ли това, което казвам? Ти ще чуваш всичко, но няма да виждаш неща, които са красиви, а Бог иска да те украси. Бог иска да ти даде тази красота, ти да я виждаш, за да я притежаваш. Амин. В следващия момент той казва нещо много важно. 3 пъти казва, че служителите са слепи. Защо са слепи? Защото не виждат това, което Бог прави. Мога ли да питам нещо? В последните моменти в живота ти, преди една седмица, какво Бог направи с теб? Какво Бог прави с теб? Да ти кажа, пастор, все едно нищо не виждам. Да, защото не го виждаш, не го разбираш. Ето, за тази сляпост ти говоря. Защото ти не виждаш Бог като истински, който всеки ден прави нещо в живота ти. Разбирате ли за коя слепота ти говориш, ти леве? Ти не си сляп, да, знам. Ти си сляп за днескашния ден. И ако днес си сляп, не виждаш какво Бог иска да ти даде, ти си сляп за цяла седмица. И ако е така, ти си сляп за 3 месеца. И ако е така, ти вече си сляп.
Какво искам да те накарам да вярваш? Какво искам да използваш? Използвай виждането си. Използвай видението си. Използвай мечтата в това, което знаеш, че можеш да виждаш в Бога. Използвай Божите картини. Използвай Божието Слово. Използвай нещата, които Бог иска да ти даде, за да виждаш, че Той работи в твоя живот. Не дей никога да третираш живота си като последно семе. Не дей да третираш живота си като последната хапка или последния въздух и край умираш. Не дей да третираш живота си като последното парче хляб, който трябва да опечеш и да умреш с сина си. Не третирай проблема си като нещо последно, което те убива. Не третирай себе си като нищо на тази земя. Но вярвай в картината, която Исус те показа. Аз съм с теб през всичките дни на живота ти, за да гледаш моята привлекателност и аз да бъда с тебе. Гледай себе си като възможността на църквата да влезе в присъствието на святия. Гледай себе си помазан от Всевишния, за да може да премахне всяка крепост, която тази църква вижда. Виждай себе си като Божия слуга, който истински знае кои са с него, кой е с него, и онези, които са против него, те няма да устоят. Гледай себе си като изящния човек, който прави велики неща в великите си моменти с Бога. Не гледай себе си като човек, който е разтурил, човек, който е разделил, човек, който просто потушава неща в живота си. Гледай себе си като в картината, която Бог е дал на Еремия, че ти си пръчка, която Бог разцъфтява, за да може Израел да вижда това, че има плод, изпратен от Бога за тази нация. Виждай! Виждай, използвай вярата си, виждането си. Виждай това, което Бог обеща, че ще го направи. Виждай обещанието на Исус. Виждай кръста на Исус. Виждай, че ти си платен. Виждай, че си изпълнен със Святия Дух. Виждай, че Святия Дух се носи на тебе. Виждай, че ти ще полагаш ръце и хората ще се изцеляват. Виждай, че това, което казваш, ще се променя. Виждай, че ти променяш планини, преместваш корени, изсечаваш всички мръсни неща около тебе. Виждай, просто виждай. Но как да виждам, пасторе? Много ми е трудно. Много ми е трудно да виждам това. Много ми е трудно. Да, защото си сляп. Затова не получаваш извора, в който Бог обеща на теб. Искам да ти кажа, тук може да имаш вяра, но ако твоите очи не виждат това, което Бог иска да виждаш, всичко умира. Всичко. Когато преди да взема църквата, аз видях църквата. Преди да взема църквата, аз видях всичко това, което сега виждам. Това ме караше да се изпълвам, да се моля. Това ме караше, аз имам пари, ще получа пари, ще направя това. Това ме караше да бъда жив. Имах очакване, имах надежда. И знаете ли, всеки ден виждах резултати в живота си. Третирай себе си като нещо, което Бог иска да виждаш. Не като някой, който иска да те вижда. Трябва да ви кажа това, множеството са погубени, защото не са забелязали това, което не могат да видят. Пак ще го повторя, за да ме разбереш. Тук в Исаия 20 стих казва, 42 глава, ти гледаш много неща. Вау! Ти гледаш много неща, но не наблюдаваш. Какво означава това? Има ли разлика да гледаш точки и да наблюдаваш? Има ли разлика? Каква е разликата? Аз виждам Бог, аз виждам неща, аз знам, че Бог с мен. Да наблюдаваш. Да знаеш кой е този, който поставя неща около теб. Кой е този, който поставя пътеки, който поставя камъни
препъва камъни пред теб, за да можеш да стъпваш и да минеш от вънната страна. Да наблюдаваш, да знаеш, знам, да, Боже, тук си ти. Ти правиш това. О, ти си с мен. О, благодаря ти, Исус. Това те кара да се промениш. И той казва, Еремия, ти виждаш много неща, но ти никой не си наблюдава. Какво да не наблюдава? Множеството са погубени, защото не са забелязали това, което не могат да видят. Какво не можеш да виждаш ти? Разбира се, когато нямаш пари, не можеш да виждаш пари. Когато нямаш здраве, не можеш да виждаш здраве. Когато си мислиш, че не си помазан, ти не можеш да го виждаш това. Трябва да знаеш, че си. Трябва да знаеш, че има пари Бог. И да наблюдаваш как Той те благославя. Разбирате ли това, което казвам или не? Да виждаш само също не е благословение. Наблюдавай. Наблюдавай Неговото присъствие. Внимавай на това, което Бог казва. Изгради си на тая картина. Постави вярата си в тая картина. Виждай всичко променено. Колко време, пасторе? Цял живот. Знаете ли, че всеки ден Бог ще поднови картината ти? Те погиват тези хора не поради невежество, защото не знаят, а поради небрежност. Те знаят, виждат всичко, но нищо не се промени. Тук ли си? Те не умират, защото не знаят точки. Те знаят, затова умират. И аз много често съм използвал този случай. Църквата не знае. Тя ако знае, тя ще прави това. Не, тя не знае нищо. Те не погиват поради невежество, а поради небрежност, защото пренебрегват Божията картина. Божието присъствие ще ти помогне да виждаш страхотни неща за теб. Кажи го. Амин. Нека да отворим 4 Царе. Свършваме. 6 глава, 17 стих. Може би някой от вас е чул тази история. И тази история се казва така: Елисей, стих 17. Елисей правеше страхотни пророчески неща и един от царете искаш да го убие със своята армия. Казва, во си нечист човек, аз ще го убия. Той не може да каже какво ще стане тук в моята държава, аз ще го убия. Елисей се почиваше в стаята с Гезия. Нали познавате Гезия? Елисей молиш се, хвалиш Бога, ядеш супичката. Изведнъж армията на тези царе, армия с коне пред вратата на Елисей. И Елисей се спеше спокойно и каза: Гезия, я излез малко отвън и погледни, кой ме търси? Гезел излиза отвън, вижда цялата армия. Влиза при Божия човек. Божия човече, умираме! Дойдоха да ни убият! Много са! Ние сме само двама! И казва: не се безпокой, бе. Чакай аз да ги видя, да видя кои са те. Отваря вратата, излиза до вратата, на прага на вратата и гледа цялата войска, цялата земя. Казва Библията, беше изпълнена като скакалци. Много народ дойде срещу един Божий човек. И война да се опълчи против мен, няма да се оплаши. Каквото и да се случи, война да се изправи срещу мен, няма да се обоя от зло, защото ти си с мен. Ти си с мен. Какво виждаш ти? Наблюдаваш ли това в живота ти, че Той е с тебе, когато минаваш през трудно време? Не. Затова не виждаш. Наблюдавай. Малките неща ще го видиш. И Гезия каза: умираме, Божий човече. Елисей направи само едно нещо. Трябва ти Божий човек, за да ти отвори очите. Трябва ти Божият огън, за да ти отвори очите. Следващото нещо, което започнах. Трябва ти Неговото присъствие, за да виждаш присъствие. Елисей каза: татко! Хей, татко! Я малко отвори очите на този човек. И каза: Гезия, Бог отвори очите. И каза: видя около тях, между тях, върху тях, Божи ангели с мечове. И каза: Елисей,
Ангелите са тук! Какво виждаш ти? В случай Елисей, виждаш ли ангели? Виждате ли колко е важно да наблюдаваш кой е с тебе? Колко е важно да разбереш кой е този, който ти дава мир в сърцето ти. Отвънка бушуват войни, отвътре какво се случва с теб? Но аз казвам, ще спа сладко. Ще се облягам на моя Господ. И Той ще ме благослови. Отвори очите им, Господи. Отвори очите им, за да те виждат, за да знаят кой си ти. Исаия 35:5 се казва, нека да отворим там. И след това в Матея в 11 глава и свършвам. Това е нещо, което ще го така има дубликат върху това, което ще кажа. Тогава очите на слепите ще се отворят. Ушите на глухите. Обърнете малко внимание на това, което ще кажа сега. Тогава очите на слепите ще се отворят. Ушите на глухите ще се отпушат. Тогава куцият ще скача като елен. Нали? И така нататък, по-надолу. Сега обърнете малко внимание. Кое първо Бог отваря? Кое първо Бог отваря? Може да си сляп, т.е. глух, може да нямаш крака. Но ако виждаш, ще схванеш невероятни неща от Бога. Обърнете внимание, четете Библията си, имайте време да четете, да намирате стиховете за очите и ще видите, че много повече Бог говори за очи, отколкото за крака, ръце и останали неща. Къде е връзката това в Новия Завет? Тук казва, че Бог ще отвори очите на слепите. Нали така? Къде е връзката на Исус в Новия Завет? Нека да дам това и свършвам. Матея 11 глава, 4 и 5 стих. Матея 11 глава. Хайде искаме сега да видим тази връзка, която в 35 глава на Исаия казва за тия очи. И така, в кой стих казахме? 4 и 5. С други думи, Йоан Кръстител чул за Исус, той беше в затвора, чул за Исус, че прави велики неща, че куци, слепи и така нататък. И чуйте ме сега какво казва Исус тук. 4 стих казва, Исус в отговор рече на Йоан, идете и съобщете на този Йоан, пророка. Това, което чувате и това, което виждате. Слепи проглеждат. Ние имаме нужда от духовно изцеление. Ние нямаме нужда Бог някой или да дойде да отвори някои очичките, за да виждам. Ние имаме нужда от това духовно прозрение, да виждаме Бог. Да виждаме себе си в Бог. Да виждаме църквата си в Бог. Да виждам семейството си в Бог. Да виждам дъщерите си в Бог. Да виждам помазанието на Святия Дух. Да виждам, да внимавам на това, което Бог прави. И ако ти внимаваш, ти вече стабилизираш живота си във всяко едно отношение към Бог. Схващаш това. Бог работи чрез мен. Вече Бог направи нещо чрез мен. И ти започваш да пазиш живота си заради живота на този Бог, който ще изцели чрез тебе хората. Идете, кажете на този човек. Слепи ще проглеждат. Куци ще прохождат. Прокажени ще се очистват. Глухи ще прочуват. Кажете им, че мъртви биват възкресени. И на сиромасите се проповядва благовестието. Амин. Амин. Какво Бог иска да използва? Вярата ми. Ти можеш да имаш скъпоценна вяра в сърцето си. Запомни това от мен. Но ако имаш страх от тези, които искат да те убият, вярата не работи. Голият, целият Израел страхуваше от Голият. Само едно момченце. Когато очите ти гледат бурята и те е страх, будиш Исус.
Но когато Исус е в живота ти, ти го виждаш непрестанно около теб, вътре в теб и знаеш кой си, ти не го будиш. Ти се справяш сам. Амин. И какво искам да ти кажа сега? Каквото виждаш, това ще принадлежи на теб. Каквото виждаш, това ще използваш. Виждаш бедност, използваш думите си на бедност. Имаш греда, виждаш само съчици. Ако извадиш гредата, съчицата ти в хората, които виждаш, даже наш дикеселът не може да я виждаш. Защото гредата беше проблем, че виждаш съчица. Извади я, няма да виждаш нищо. Всичко това, което тази сутрин проповядвам, аз го схващам от небето. Че Бог иска да ми каже: Мишо, ти трябва да виждаш неща, които аз ти дам да виждаш. И ако Бог ти е говорил преди година, 2, 3, 5 или преди една седмица за нещо, което ще се случи в теб, Той ти показва и Той ти казва: ти виждаш ли го? И ако ти кажеш: не го виждам, трябва някой да дойде пред теб и да каже: ангели, покажете се. Трябва някой да разпали живота ти, за да можеш да виждаш Неговото присъствие. С други думи, очите ни играят голяма роля за светлината в живота ни. Очите ни играят голяма роля дали ще се страхувам или не. Вярата е вяра, която придобиваш чрез нея, която претендираш, че можеш и се случват неща, но само ако знаеш как да виждаш на това, което Бог ти показва, че вече ти го е дал. Ти имаш страшно изобилен живот в Бога. Ние сме толкова благословена църква, че нямате на представа. И всичко това ще се промени, стига хората ни да виждат нещата ясно. Защото когато ние виждаме нещата ясно и всичко това Бог ни казва с други думи: щом вие го виждате вече ясно, аз бързам да го изпълня. Исус няма да доведе хора в църквата и да съживява града ни, без ние да сме очаквали. Изненада не е. Ние ще го виждаме. Ние ще знаем. Няма да бъдем учудени. Ще бъдем учудени от присъствието на Господа. Ще бъдем учудени от това, което ще се случи с този народ. Но няма да бъдем учудени от това, което ще се случи в моя град. Той ще им покаже картина. И аз трябва да го вярвам заедно с теб. Искам тази църква да схване тази идея на Бога. Трябва да виждаме неща, които искаме да се случат в тази църква и извън тази църква. Не трябва да не е страх, че нямаме пари. Не трябва да не е страх, че ние не можем да се справим, защото сме малка църква. Не трябва да не е страх, че ние не можем да платим, защото нямаме ресурси и хората са малка част, които дават десятък в църква. Не трябва да не е страх за това да придобиваме от Бога мъдрост и да вложим цялата си същност. Не е парченце от теб. Цялата си същност в значимите неща, които Бог ще прави, искам да чуеш това, чрез теб. Не го карай да прави нещо чрез мен. Карай го да прави нещо чрез теб. Ако ти караш Бог да направи нещо чрез мен, ти не виждаш себе си в Неговото дело. Но ако ти виждаш себе си в Неговото дело, ще направиш нещичко чрез теб за Него. Вие сте Божии хора. Вие имате ангелско присъствие. Вие имате духът и помазанието на Святия Дух. Вие имате картината на Неговото Слово. Вие имате служител, пророк, как да ви го кажа, който споделя Божите неща от небето. Вие имате най-добрите ресурси в църквата. Най-добрите. Абсолютно всичко имате на това място. И ако някой от вас казва, че не може да вижда и не внимава на това, което Бог казва, имаш нужда тогава от комира. Имаш нужда тогава от лекарството, което да намажеш очите си. А това е вследствие Святия Дух. Да дойде да отвори очичките ти. Никога не трябва да спреш да знаеш, че ти си в изобилния Бог и никой няма като теб.
Амин. Никога. Не спирай. Не спирай. И си казвам, Боже, ама аз съм насърчавал тези хора много пъти. Пастори са идвали тук, насърчавах хората и виждам ги как моята църква отново, Господи, едни и същи са. И той ми каза, защото не наблюдават това, което правя. Ако те наблюдават мен, те биха знаели кой съм и какво правя в техния живот. Толкова е добър той. Толкова е добър. Толкова е добър. Всички трябва да осъзнаем това. Сега си мисля, че ако си насърчен, може би някой от нас отново ще забравя това. Идеята е тук. Да създадеш история с откровението, което получаваш тая сутрин. И да кажеш на света, на дома ти, на хората около теб, една проповед, която дойде от небето, промени живота ми и деградира живота ми от лошото виждане. Всичко е запомнено, защото идва от небето. Дръж се на картината на Бог. Независимо когато Той ти е показал, преди години или сега, или след една седмица. Очаквам Бог да ви даде нова картина. Да виждате нови неща. За да има нови резултати. Резултатът ви е в името Исус. Не се отчаявай. Ти си в Неговата прегръдка. Просто живей с вяра. Няма рана, която Исус да не може да изцели. Няма такъв момент, в който Той да каже, не мога. Не мога да се справя. Всичко е в Неговите ръце. Отворих очите си и целият град, цялата зеленина, я видях по различен начин. Вярвай на Словото. Вярвайте в истината. Вярвайте в Неговите думи. Това променя съдбата ви. Нищо друго не е важно. Нищо друго. Както Неговите думи. Дай ми картина, Боже. Дай ми картина. Дай ми да виждам неща. Ти можеш ли да виждаш тялото си здраво? Ами не знам, Боже. Вярата работи с виждане. Виждането работи с вярата. Не се бой. Казва още малко. Аз съм с вас през всичките на живота. Не се бой. Не се бой. Малко ще преминеш през трудности, но аз ще бъда с теб. Не се бой. Това е картина. Ау, ти ми каза. И аз виждам каквото да премина в живота си. Няма да се оплаша. С мен си. Пророкувам Неговото присъствие да дойде с различен цвят върху тебе. Пророкувам в този град да дойде върху църквата ни наслада от това, което виждаме в града, а не проклятие. Пророкувам да виждате хората, които са проблемни, как Святия Дух ги докосва. Пророкувам да знаеш, че ти си помазан и Бог те е положил в тая църква, за да допринасяш ухание в този град. Ти не си случайен. Ти не си случайен. Аз не съм пастор Мишо, просто случайен. Ти не си случайен тук. Никой не е случайен. Тук сме, за да можем нацията ни, града ни, етността ни да бъде променена и благословена. Исус ви обича. Нека и ние да се обичаме с гореща любов. Господната милост да бъде върху нас. Поздравете се, Господ да ви благославя.